Говори му. Слушай, мен. Как купренеш? Как го здрав? Отговаря ли ти? Ево. Искам аз на този човек да му кажа ево. Защото той е един добър човек. Той е един добър човек, казка му кае, ево, ево, батко, аз се уважавам това. Чакай, искам да стигам си, чакай, кача. Просто той е един добър човек и аз искам му кажа, ево. Браво. Няко няма да му снима. Ево, батко.